Един много чист образ на форма и съдържание, като еталон. И в тази епоха това е било нещо като развлекателна музика на двора. Скарлат е работил дълги години в испанския двор. Те са около 600, преброени напоследък. И аз мисля, че всеки пианист от най-ранна възраст до най-висока степен на развитие трябва да ги свири, тъй като са един символ на красота, освен всичко. Всеки пианист има специфични багри и възможности за свирене, но според мен е задължително, както и в музикална академия, на изпит да се свири през годините на обучение скарлати. Но по принцип при най-гениалните неща, те са и най-прости, най-трудно се изразяваш, защото имаш чувството, че все едно си гол, нищо не можеш да скриеш. Няма как да се скриеш от прозрачността на формата, мелодията, музиката и всичко останало, което съдържа тази най-малка форма на сонатата. Музикантите са благодетелствени хора, понеже чрез музиката можеш да се върнеш като вълшебно килимче през времето и да пресъздадеш тази епоха, това настроение и израза на композитора, който в момента е искал да изрази радостта си от нещо. Те са много оптимистични сонати и изразяват моя усет за музика въобще.
Музиката е като водата. Винаги променлива, винаги в движение. Въпреки че Скарлати е писал своите сонати преди 200 години, те все още провокират съвременните автори. Младият композитор Орлин Сергеев се е опитал да предаде своя респект към Скарлати в една нова клавирна творба. Стела барок е посветена на една жена. Тя е писана 95-та година, същото име, като беше замислена за соло с брас, с моменти на импровизация, но темата в нея и самите импровизации са в такъв по-чист вид, каквото е съдържанието на музиката през тази епоха на Скарлати, която е творил. Според мен няма такова нещо като бягство от нашата епоха, когато се връщаме към старите композитори. Напротив, музикантите са много благодетелствани, защото свободно могат да преминават и да се учат, дори и да влезат вътре в творчеството на големите композитори, чрез изпълнението. Всеки трябва да свири и Бах, и Скарлати. И напротив, това е задължително. Въобще не е бягство от нашата епоха. Развитие